Ай, шут съм аз, момчета. Не, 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 да играй с шут, предъжавам ти горе. Не, аз вече пуснах шута, чек. I'm ready. Майнят си, аре. Мен, мен, чай, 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 чай. Чай, че да се оправя. Сега ще почна да нагърбя тук, ама... Добре, момче, тая качвам се по тая стълба. Готови ли сте на флен? Виждам един ляво, ляво на борт, един... Чай, че легнах, добре. Клякам, да му изстреляте. Гаджа. Клякам. Гаджа. Жив е, жив е, да. Презареждам, презареждам. Дясно внимае. Тук има бомба, тук има бомба, тук има бомба. Внимайте, чайте, някой да е... Аз ще е стрелна. Добре, обезвредена. Тук е чувствено, е. Внимайте се, изчакайте малко. Опа. Чувам, чувам стъпки, чувам стъпки, чувам стъпки. Отпрели вратата, маняци. Презареждам, презареждам, някой да пази. Още един, още един. Още един. Фак, чай, че бъркам копчето. Добре, в ляво има един, презареждам. Идва двама, двама, двама. Двама дясно. Още един, граната. Фак. Презареждам. Лявата страна, лявата страна, гъджа, гъджа, гъджа. Зареждам. Добре, изчистих те. Бомба, бомба, бомба. Деактивирана. Нема е. Дясно някой е излязал. Даваме нагоре. Зад нас един. Някой зад нас, зад нас. Какво се случва? Внимай, граната, граната, граната. Добре, има шут тук, има шут. Внимайте. Шут, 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 шут. Идва Елатиев, Елатиев да ми помогнеш. Виж му крака му. Виждаш ли го? Гъджа. Добре. Врела навлиза. При стената обсипват. Префилвам. Атка, сваляйте ги. Търсим заложник, между другото. Тук има един. Флашка, флашка! Добре сме. Приспах го. Призареждам. Съм убиец! О май гад! Вей как го свалих. Браво, Релчо. Пред нас един. Граната, граната, граната! Добре. Зад нас, зад нас, зад нас. Свалихте ли го или? Давам напред. Виждам един лежи май или? Той е паднал. Още един, още един. Още един, още един, още един, презареждам. Бомби, бомби, оу, шит! На едно съм. Гаджа. Гаджа. Много добре сме. Много добре сме. Значи може се пробваме на по-голяма трудност, да ви кажа честно. Ура!
Да играе ли пак шут? Ова. Да, аз пак съм снайперист. Добре. F7, чето ми смок не е, бридж, чардж, стън гренейт. Ай, стън гранатка ще взя. Confirm loadout. Чардж имам. Мисля, зодиак ли, золик ли, къде дал? Добре, готови ли? Let's do this shit. Оглеждайте горе. Мисля, че тук трябва да скачим с хим. Чувам някой горе, чувам някой горе, внимай. Добре. Чупим прозореца. Чупим прозореца, да видим какво става. Добре, двама виждам. Дясно един. Още един минава в дясно. Има още един, още един. Падна. Презареждам. Оглеждайте се за експлозиви. Ляво чувам някакъв. Падна. В дясно, в дясно. Самоубиец, чувам и това ще бе... Бъй... Още един самоубиец, между другото. Мисля, че е зад вратат. Добре, падна, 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 презареждам. Влизам. Виждам го отпреди, фърля флашка. Стойте зад мен, стойте така, стойте, никой да не мърда, никой да не мърда. Добре сме. Дарма в крака, презареждам. Кишна ли от другата страна? Паднаха и двамата. Още един не го виждам, не го виждам къде. А, видя го, видя го. Презареждам. Видя ли го къде? Падна, падна. Добре. Дайте навлизам. Ти е лад, какво вземаш? Какво взема амуниции? Стрелят, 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 стрелят до нас! Що не си го... А, не, той се е качул от тука. Бомба има! Между другото, чувам бомба, на долния етаж може да има бомба. Някой влезе ли? Добре. Кралския орел е паднал през... Прего. Презареждам амуниции. Някой идва отляв. Не, добре сме. Тук има бомба, ба не знам. Не мърдайте. Никой да не мърда, никой да не слиза. Никой да не слиза, никой да не слиза. Гаджа, гаджа, гаджа. Добре, може да слезете. Мисля, че може да слезете. Има бомба тук от лявата страна някъде, ама не мога да е такова. Видяха. Падна една. Цялата стая в бомби, цялата стая в бомби, изобщо не влизайте в нея. Тук има един. Тежка е. Два маса. Фърлят флашка, внимайте. Флашнат ли си? Не. Чупиха цялата такова. Оглеждайте се. Чупиха, чухте ли? Какво стана, какво стана? Презареждам. А не, аз съм... Идва, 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 съм убиец. Презареждам. Чувам сякаш още някой. Оглеждайте се, още 8 глупака останаха. Сега ще трябва да огледам по-долните декове.
тук сбяхме вече. Услушвайте се. Мисля, че... Не знам, има ли, няма ли. Цялата стая, която беше мина раунда. Има ли тук някъде? А, ето, ето го. Честно ли кралски орел влизи там, бе? При положение, че му казах да не вля. Много тъпо това, момче. Внимай сега, двама сме. Оглеждай се. Има още едно надолу. Ще огледам този етаж първо. Чули? Ляво, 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 фак. На супер малко съм, внимай. Флашка, флашка, флашка! Има бомба. Где мина? Ай, тук така зад това. Виждаш ли е бомбата? Ма музика, внимай. Трябва... Не, аз съм добре с патрони за сега. Ако трябва презаради, ма не знам. С добре с патроните. Добре, внимай, тук е барикадирано. Трябва да слием на по-долен етаж. Добре, чисто. Чули ги, чули ги, чули ги. Откъде? Горе, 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 горе. Падна, презареждам. Човек, то с къде се е крил тук е? Добре, изнасям се на по-долен етаж. Оглеждай се. Презареждам. Другото. Вземе надолу. Виждам един. Свалима, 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 ударима в глад. Отивам към прикритие. Още един, още един, още един. На 6 съм. Презареждам. Стой така, стой така и го чакай, стой така и го чакай, видя ли го? Въй, на 8 съм. Чек, може да не успеем. Падна един останал. Там съм! Паднах! Отивам с Назарев. Уууу! Флашна го тоя лайнар! Ох! Holy fucking shit! На време, човек! Фух! Нищо ми, затова ти казах, човек! Да таковаш, да дойш в тим, в таковата, дискорда. Дискорд, добре, защо? Тук е лайното, чек! Там съм вебот, ай добре, чек, тогава ще слушаш като ти казвам вебот. Нищо не бил разбрал. Заслушвай се, има едно деца, чуя трррррр, смисъл някаква радиация. Се едно остава. Или като тим. Не, не, една радиация, аз ще ви кажа. Като учим за бомби. Пак сме на самолета, маняци. Бе, ако не ще там, между другото, много болка ще ни предадат. So, just saying. Какво? Къде ме? Как бе? PDVDC? Бе, земи човек. Добре. Е, това вече е, това вече е страшно. Средата сме. Фак.
Ето медик ти зик така. Добре, добре, дефент. Стената трябва да подсигуриме и тази стена, ако можем. Подсигуряваме и тази стена. Посорете и другите стени тук, къде са от ми до мен. Така, с Ф, задържаш Ф. Ай, бързо, че ще почнат да идват. Аз лагам един шилд тук, искам един шилд зад мен. Ей, тук така, към това да гледа. Атка, атка, точно, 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 дръпни се. И внимай, задръж гъто и пускай, пусни, пусни га, пусни га. Кво става, бе? Добре, ляло копче, айде ли, човек, айде, че ще на убия две лут. Тиф, тодей! Момче, специален си, чувстваш ли се специален? Специален си, наистина. Направо това тиф. Тви момче, в нито една игра го няма. Чупиха стената до мен, защото тифа е бот и мъжа своя един щит. Служи щит, бе, момче. Служи щит и тук поне пред вратата, бе. А опитай се да живееш този живот един път завинаги, бе. Откъде? Добре, имаме тук и ход, тъй че спокойно. Вилта, който чака тук, просто трябва да гледа стълбите и това. Аз гледам тук, ние сме блокадирали, да, AKA не сме направили нещо. Случва се. Моите страна мисля, че идват. Не съм много сигурен, внимайте. Краски урод, стой го на тиф, ако трябва. Виждам го, виждам го. Между другото, не дей шава така, защото и ние сме зад тебе и не може стрелям и качаваме. Да разбираш, ще изкочиш пред на някой стрелбата и ще разпорим. Со, трябва да си вземиш място да се решиш какво искаш да правиш. Добре, ще те падна, ще те падна спокойно. Това не е тъпия CS да изкачаш така и да спреш TFV лайна. Чувате ли го? Някъде над нас е. Да, такова правят дупка тук при мен. Смокнаха. Шилд, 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 шилд. Дайте назад, дайте назад. Призареждам. Може да опитат стената, да знаете. Внимайте. Ако виж, че цената става нещо, стреляй по нея. Чу ли? Щит, щит при мен, щит при мен. Фърли граната, бягай, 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 бягай! Фак! Оу, шит. Чупиха щита, чупиха щита тука. Оу, прискочи, прискочи. Презареждам, презареждам, презареждам. Внимайте, Весо, моля те, между другото. Добре, бътнаха на щитовете, не знам. Остана един, мисля, че е и тук така. Сега ще го гледам. Нищо не чувам. Ослушвайте се за последния. Чухте ли го? Ко прави? Отгоре виж, Орелчо, внимай, виж над теб кой има. Аз примах, отворих на барикада. То трябваше още самото начало. Тим на втория етаж да огледам. Като разбира как става и... Ми, тя ще свърши играта. Ще свърши и бетата и всичкото.
Нищо не виждам. Не го знам къде е този човек. Най-лошото е, че трябва да го убим този сел так. Хубаво е да ни оставим. Един, още един да тръгне да разкрия, а другия да пази заложник. И много внимайте, услушвайте се. Добре, гаджа, идвам, бръщам се. Чай, че обърка пътя. Баркадирам. Баркадирай тук отпри, Орелчо. Ей тук. Пройса, виж, ей тук да застанеш. Ей тук, виж, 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 ей тук, виж. Лойс, поемеш и в дясно ще гледаш. Пак, гледай се, аз пак ще помагам кот му. Ти и ти също може да помогнеш. Аз гледам тази страна за сега. Мисля, че от това не могат да дойдат, но да се надявам, че няма опитат. Ти оттам виждаш ли? О, о, самоубиец! Внимайте, самоубиец! Между другото могат да скочат точно в средата, маняци, внимайте! Елазат мен, елазат при мен, кралски. При мен ела по-добре. За сега. Гледай от тук, гледай ако трябва от тук, през кучищата. Чупят някъде, тиф, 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 тиф! Стената, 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 стената! Фак, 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 фак! Хостиджа е мъртъв. Пален минус. Граната, граната! Граната, не знам къде, обаче ревайвам. Падна ти, аз урел. Зад нас ли, какво става? Презареждам, че нямам патрони, маняц. А, не, ето го рефила. Добре, стреляйте там. Ще трябва презаредя. Фак. Добре, елате си презаредите бързо амуниците. Бързо, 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 докато такова. Че става много тегъл. Презарежете, ако трябва и да. Хостедж още доста не остава, мене. Да, обърках, обърках. Тук изчакай, сега ще сложим барикада, ако можем. Фак, не можем. Я прой, Тиф, имаш ли барикади? Я и тук така, можеш ли да сложиш барикада или? Слабо. Само на вратите можеш. Добре, внимайте само. Идват... О! Щит, внимай. Виж чета как е застанал. О, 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 о! Свали! Не, не го е свалил. Задна, задна! Ай, маняци, как ще го пусна така, ей! Паднаха и дваната. Аз съм на супер малкото маняци. Аз чакам ей тук в тази стая, ако скочат случайно, питайте се да гледате на другите страни. Ако умра за каузата. Аз ще мога да дигна отдалеч с пистолетче. Нищо те ми говориш сега. Аба ще мога. Добре, добре. Аз съм на супер малкото маняц. Аз чакам ей тук в тази стая, ако скочат случайно, питайте се да гледате на другите страни. Ако умра за каузата. Аз ще мога да дигна отдалеч с пистолетче. Нищо те ми говориш сега. Аба ще мога. О, о, о. О, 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 щит! Оп, ударих, ударих Тифа, мамка му. И мен ма свалиха. Бай, Тифа направо го взривиха с граната, чек.
Бе, гъджа, гъджа, опитахме. Опитахме, наконец. Опитахме. Виж, трудно, но опитахме. Виж колко изрода са, че. Аз не знаех, че имаме и такова удържан, че. Това е яко. Добре. Трудна е. Правиш ли, ще играеш ли с нас днес, или? Свалям я на много, нали? Що? Чакай да изключа. В смисъл, що е сваляш на много? На компютъра. What the fuck? Почна на много да я сваля. What? Impossible. Ballistic Shield. Добре, оставам с Ballistic Shield. Оставам чарджа. Чакам да извалим напълно играта. 28 минути е готова. Добре. Eliminate all of the terrorists. Добре, да действаме. Мисля, минем през покрива ли не? Слабо. Добре, аз тая карта. Добре, видях къде ми показвате, отиваме, оглеждайте се. Добре, аз мятам през, виж че, а не, не са отворени, всичко е баркадирано. Дай, че ще пробвам през тия прозорца, вим какво става. Момент, чакайте малко, секунда. Дайте с дронове да влием да видим каква е ситуацията. Тука видях някакво глупака. Виждачи ги. Да намерим поне такова, само да не убият, защото сме на толкова видно място, че... Поне да разберем къде е заложника. Тук има самоубиец. А всъщност той тук трябва да избим всичко между другото. Той не е заложник. Ние сме на Манхънт тук. Тук цялата стая май е в мини ли? Какво става? Някой настреля манец. Видял дрона. Добре, дайте на флем. Вижте, тук има вратичка. Значи, чайте, дайте са, пускайте си такова да куките и да видим през това да ги отрепим. Добре, обсипват на мен. Самоубиец, внимай. Дайте на покрива. Кой седи до мене? Кай ви от трети прозорца е? Долу под мен има един. Видя го. Я ви има ли тука нещо? Тук са барикадирали акта. Трябва да е от другата страна манец. Я тук. Влизам. Дясно има два маманеца. Ще ми трябва помощ. Свали ли ги? Още двама, един в ляво също обсипва тук. Преминаем в лядата стая. Бързо. Ще има стена. Когато не различаем ляво и дясно и краски, орел седи там. Падна. Самоубиец и маманец. Идва към нас. Между другото, след малко ще е тук през стената ли да бим. Граната има там.
и всичко се помита. Зад нас. Самоубиеца е там, май се още. Ама, един бял, нали? Ми този човек диша тежко като вейдъра. Ляд стая в бомби. Чувате ли? Чуйте. Заслушайте се. Още един долу трябва да го бутнете. Чувате ли как се чува от тази стая? Заслушайте, лати до мен. До мен е лати. Чувате ли? Чувате ли? Няма да флем през стая. Ако искаш, прой пак орел да видиш дали пак си не разбрал коя стая. Ляво един с пушка. Далече е, между другото. Самоубиеца едва зад нас и май ще наубие всичките. Аз като ви казвам нещо ви... Няма флаш, но много добре. Много добре го направи играта. Май ще наубие всичките и направо. Гледам килфи и да направо всичките измерили чек. Изкара ми кая кил. Ти как го видя направо, аз защото видях, че някой стреля в последния момент. Дайте Space. Да му и да я пробвам пак. А така. А ти ли на флашна е тапак? Въиш... А, добре. Викам, въи той ли не е флашна, защото ще е много тъп. Добре, чуя се дали съм с балистик шилда. Е, няма бъда тоя път обаче. Да се надявам, че успеем, защото не е лесен човек. Следния път там ли фляхам? Следния път да парк фляхам. Добре. Тука левите. Ще пробваме. Е, да знаеш ли какво? То пак не мое тука да еба. Момент. Самоубиец чувам май някъде. Оглеждайте, вей много гадно се вижда тая емка. Тука е самоубиеца. И тая стая. Падна. Върнат флашки тия лайнари. Добре. Ляво на бор чувам някакъв, ляво от мен. Презареждам. Вей, каква глава ти служи чиф направо. Ляво! Падна, още един. Чувам в дясно някакви. Падна. Някой... Вей, точно не го чух, бе, what the hell? Гъджа, добре. Внимайте, много оглеждайте, аглитиска. Оп, тука има един. Гъджа. Има някакъв чупи тука до нас, ама... Кралски пази ни гърба, човек. Нервно всички я гледаме на една страна. Стаята е чиста, влизайте. И прибягваме. Някой стреля зад нас. Вратата, тиф. Гъджет урел. Идват от моята страна, мамка му. Презареждах. Готово, падна. Внимайте тук дългата. Чувате ли ги над нас? Ела ти ей тук да се починим, презаредите ако трябва. Качвам нагоре стълби. Пазете ма някой да гледа нагоре докато чупя тия говна. Оп, горе, лампа ли е това? Добре, лампа е. Така, това е прозорец, предполагам, добре.
Тук е барикадирано. Двама, трима. През тази стена не мога да настрелят. Не. То бридж не стане, трябва да имаш един друг. Паднаха. Нещо, флаш ли? Добре сме. Гледай, внимайте отгоре да ни дойдат. Салвихо, гледат всички насам. Тук в лявата стая има хора, да знаете. Смятам да чупя, да фърля флашка. Някой да застане от другата страна, ако обича. Правим следното. Чупим го и двамата едновременно. И аз фърля флашка. 3, 2, 1. Давай. Флашка. Чисто. Глеждайте. Добре, ще се качим на горния етаж, предполагам. Ако има такъв, предполагам, че има кралски претепля, моето момче. Оглеждай са цялата стая такова, да, видях. Ма в нея не пречи да има някой, тъй че някой път оглеждай. Добре, ето ги, тук двама. Презареждам. Паднаха. Оп, още един, падна. Оглеждам и долу, някой да тръгне нагоре. Презареждам. Да. Поемам дясно. В стаята в дясно има един. Тиф. Гаджа. Още един има в дясно. Отдолу. Гаджа. Самоубиец някъде, не знам къде. Отдолу ще дой. Тиф, бягай. Атка. Още един не остана. Changing magazine. Готово, фанати ли го? Good job. JJ, според мен. JJ. Губи. Някак се. Вей, what the hell? Когато свещичките са в повече човек. Да, и аз това забелязах. Рей вас. Добре. Интересни са мисиите, човек. После може ги пробваме на хард, като съберем повече хора. Terrorist Hunt. Що ние сме сега на хард, бе? Да, миначе на... Ко беше? На... Ultimate ли? Кво беше там? Тук между другото са пак ще бъде интересно. С тия weapon лицми. Минаем през предната част на самолета. Гърдет. Не. Eliminate the terrorist. I'm ready. Дайте я минем през от тук. Ано нема да чукат ляоч. Хастал, те сме видяха. Падна. Гледам ви долу да не ва нападнат гръб. Добре, продължаваме. Добре, кралски е напред наче. Самоубиец, кралски, внимай! Чува се, просто внимай. Бомби, момент. Добре, продължаваме. Зад нас ли дойдох? Самоубийца, да. Добре, гъджа. Гледам долу. Момент, върни се. Стой там и се обсуфе. Аз ще направя нещо друго. О! Ще вълби двамата! Уах,
Самоубиса, добре. Аз целих малко май и орела. Добре. А, тук що нямам плант? А, да, аз не взех между другото. Где е плант, ван, где е плант? Ще чупим малко. Добре, добре, добре. Ай, здраве да видим какво ще стане, макар че няма никой долу. Дигни го. Падна. Презареждам, презареждам манец. Взриви ли ги бомбите? Взриви го това нещо. Това какво е? Не е ли да гръмниш ени мин, да ени гранати да разхвърчат долу? Атка. А, уби един! Добре, гъджа, гъджа. Втори път не дей, прибери си го, пази го за другаде. Ей, тук за тази стая ще го хвърлиш по-нататък, вземи си го. Ама ай, почеш долу цял пак гръб. Атка. Ей, тук в тази стая искам да хвърлиш. Граната не е близко, спокойно. Той не може да я хвърли. Добре, ей тук постави гранати. Долу има в стаята със сигурно, защото обсипват. Да, ти гледай зад назад ти. Мисъл, мисли ги малко тия работи. Аз гледам на една страна, не е нужно. Има от две места. Пускай, давай, давай, давай. Атка. Добре, нямаше никой. Качи са един при мен. Чувам ги, изстрелят тук по мен. Сменям позиции ти, поеми моята, защото мисля, че са отдалеч. Не внимай. Ако трябваше, влием през и тая врата тук, ама. То дали мой се щупи това че? Слабо. Бе, продължаваме, внимайте долу, дето е чупено. Презареждам, ще слием сигурно по стълбата. Ще флашна обаче, да знаете. Преди да слием. Флаш аут, флаш аут, флаш аут. Чак себе си флашнах, много бавно гръмна тая флашка. Ще ми трябва помощ. А ви вече си долу гъджа. Падна тифа. Тигам. Бомба на маста, вече я няма. Продължаваме. Ще пробвам да рефилна. Чувам в дясно нещо или може да е над нас. Поемете просто. Самоубиец идва към нас. Виждам го. Падна, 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 презареждам. Ще презарядявам муници, изчакайте. Над нас се чува нещо. Някой друг ще презарежда ли? Добре. Падна. О, шит, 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 флашкат. Бомба в ляво. Зад нас, тиф. Паднаха два надолу. Мали нещо там. Пет останаха, сигурно са на по-долния етаж. Бойш ли да се заложиш бридж ей тук така на асансьора? Бридж, бридж ми трябва. Два дед чупи стените, адка моето момче. Казвай бричинг. Пак. Добре, долу са, долу са. Не ги виждам, обаче стрелям да му се прекря. Мислих, че са отвори тук, но няма значение. Сега търсим къде. Оп, мани. Само внимай. Търсим хора за надолу. О, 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 о. Тук до вратата мисля, че е експлозива, върнете. Не може да минем човек. Освен през стената да го атакуваме. Чек.
Чай, че ме е страх, човек, не мога го вида къде. То, аха, виждам ги, те са за долния етаж, тук е ригнато всичко. Там има ли? Айде. Ма ти сега не мога го щупам, имаш ли експлозив? Да. Айде, да. Падна, презареждам. Глеждайте се. Бомби. Падна една. Тука по стълбите има бомби, мисля, че. Внимайте. А, не, значи е някъде, но тука. Един. Падна. Зад нас, зад нас, зад нас. Не знам какво се случва. Гаджа, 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 гаджа. Добре се правим, момчета, добри сме. Изроди сме. Трябва да дигнем трудността явно. Ура! Сега я правя като дой, дига ми трудността. Ако ефекта беше тук, щяхме да се налеем, а той принципно е се оттакал так и да. Аз по някакво време ще стана да почистя малко. Не, ми, не да знаем, че си роб. Пак ще се върна. Да си кажа, нали? Да си робуваш, да, да. Разбирам те то робството, винаги зови. Някак. Не иска да му отпускат, никой не ще я му купи. Гадна работа, човек. Добре, излезте сега. Confirm fuck. Чай сега, аз ще изляза от мисията. Да му я пусне мък да пробвам по-голяма трудност. Защото там повече наръжкат и такива неща. Return to menu. Quit. Get total kills in multiplayer. Има един оператор. Чай ти я ви дали мога да си купи операторче? По-ше гледам, аз съм машина. Разбира се. Invite players, краски, T-fuck. Spartans! What is your profession? Играеш CSGO, не знам дали ще играе CSGO, по-късно може. Добре. Реалистик. Сега майнаята тук ще има тяга. Ама момент, момент. Да не би, да не би матч. А, добре, мисля, че само склада е. Данута е само склада. Много съм го направил. Ами, ужас. Да пикае, бе, гарян мичек. Трябваше по-рано. О, защитава ми ли е гад? Много малко време са дали да реагираш, с какви оръжия да искаш да играеш, че това е най-тъпто. Съм шилд, съм доктор пак, защото нямам друго. Reinforce the area. Hostiles regrouping. Какво? О, о! Имам стълбище тук. Аз не знам какво трябва. Те тук, не знам, баркадирваме и та, да се надявам, че няма ни трябва да гръбна карта, че ще го направят. Мятаме и тук да фърля един експлозив. И това ще ми е последния. Давайте, слагайте тук лайна. Само да кажа, съм с помп. Добре. Гледай да застанеш зад някой ъгъл, който ще е удобен. И внимайте само. Така отзади има бомба. Кво да слагаш? Барикади имам. Тука барикари е и тука на тази стена, изчак. Само аз сложа на едното, сложа на другото. Докато не се обишличи. Айде, дойдоха. Кой пак излие пред лицето ми. Паднах, много тъжно го направих. Забравих, че сме на по-голяма трудност. Убиха ма. Бей сам се.
Или... Ой, ве, ве, как ще го направиш сега от... Добре, ще го имаме с предвид реалистика. Айде, добре, добре. Сега ще дадем спейс да може да се ресим. Дадем спейс да се ресим. Добре се, добре се ботвите. Виж как играят паняшко. Ще нас щупят. Ни тука не сме и дефенд... Не, не, всъщност не дейте дайте рестарт, защото тая игра, тая карта сме играли един път, то ни е на дефенд. Те са хакери. Така трябва да е, човек. Така трябва да е. Вей, смятай, за дето умряхме, не даде 39 такова, човек. Смятай, колко ще ни даде, ако случайно победим. Мим дай 4-4. Сигурно се убил повече манец. Искам да напусна нещо, което ни да атакуваме. Атакуваме. Ще минем Али Аксиса и ще минем, видях някакво такова, някакъв балкон видях. Снайпер ли само? А? Снайпер ли става ли там да сидя? Ми, ни трябва ли в сградата, тъй че. Предполагам, че ето го вляво е. Давайте, изкачвам се. Добре, дясно голяма врата. Ще правя дупка тука. Един. Ох, на 13 моста е, внимай, защото са много, много, много стабилни са, внимайте. Днес не са много стабилни. Мърсле са направо. Влизаме от там, влизаме от там, трябва да влием, желателно от тук да влием. Не внимайте си ниц само. Съм убиец. Не знам откъде ще дой. Тук има стълбища. Още един съм убиец, идва от стълбищата, поемете го. Ага, бях. Граната, граната, граната. What the fuck? Паднах, паднах, паднах. Holy fucking shit. Да, да, да. И отзади има един... един гад. Не знам, обаче. Не съм малко. Бягай надолу. Още надолу слизам. Бе, някъде да отим направо, човек. Поре стигнахме до парите. Ууу, айде да вземем парите и се махаме. Ууу! Не, не, не! Флашка, флашка, спокойно, само спокойствие. Аз презареждам. Не, то някакво презареждам. Аре, не може ли ни да вземем тия пари от? Виж, поне мое ги чупам. Идват, идват, идват. Чуваш ли горе над нас, мамо? Обима. Знаеш ли, че стане така, човек? Много гадни мерници има. Ако имам по-хубав мерник, гледай, гледай, той това е, това е направо. Много гаден е мерника, но реално трябва да е такъв. Правилно. Бе, между другото, тук трябва да сме малко повече и малко по-бавно трябва да го раздаем. Може да се купуват. Да, ама не е за първия клас, трябва да се взема някакъв клас. Нали, да вече да се го облика. Дайте рестарт на тази мисия, Space. Да тестваме още един път да видим какво ще направим.
По-късно ще си го направя клас. Да видим и вечерта му и пак да играем. Пробваме последно. А там този път да игра с помпа. Стън гранат е изобщо... Не, стън гранат. Паркинга пак. И аз алия из таковато. Алиакс. Ще пробвам пак оттам. Не, отгоре ли? Ми дай ще видим. Защото ти не знам как ще напрекреш, ако са сам. А, тук ли? Добре, видяха. Вариал, че знаеш какво ти предлагам, моето момче. Фърли, сега като се качиш тук, качи се, качи се, чисто е. Да фърлиш един дрон, викам аз. Чакай. Оп, оп, оп. Чува се нещо тук, тук ни злобат. Те щупят работи тук. Правят глупости. Он чуш, че скоро са качат, ама... Самоубиец, чувам, направо злоба. Какво става? Нещо? Добре, имам идея. Гаджатив. Тям пред тифа. Ако убийц искам да го предупя някак си да го убия. И ни падна. Веш ли укър е? Там дето е маркирано, тук има и бомба. Още един има там на същото място. Да, там е, там е, долу някъде. Бърк. На 35. От мен няма. Взаем по този как си еда. Ще умра, ще умра, ще умра, ще умра. Това вече са го направили изключително тъпо, да не мога да го видя да се наведа, човек. Само и това е тъпото на тая игра. Долу чака, човек, нямам кого чека. Между другото, нали, има един дед го би тезър, човек. Това също е много яко. Само един дед от нас играе с дронче с тезър, тезва ги като ги види и нашите изкачат и го съсипват. И то с what the fuck? Между другото трябва да направиш нещо, не знам. Асансора. Ако бъдеш граната в лявата стена да фърлиш, Орелчо, е от малкия прозорец, още надясно отиди. Надясно, надясно. Е от тук фърляш граната в отсреща. Е там, да. 4. Г. О, пфф, грантомет, човек, what the fuck? Я дари стената долу. Не по... Кво направих, кво е това? О, падна ли? Фак. Не, не е паднал. Виж, покавам с тъпто оръжие, човек. Няма, минете през друг джемек, човек. Там е джин и бро са дете, там още двама. Не, трима бяха. Така опасно, внимай. Обсипа дясно. Добре. Мини на другия прозорец и го уби.
Не, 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 другия ляво. Ляво, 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 ляво. Ляво. Чиете на другия джамек виманец. И тук трябва да е долу, под тип. Не знам. Прео, изчакай, стой, стой, стой. Как хвърли дрона? Не, никой е. Не, някъде е кликнал до мен. Блей, хубаво стаят. Ме се спускай и ще разбери. Дай, че почват се регрупират, ако не следващат направо мишена. Като биш един бот, всичките ботви почват да се движат. Бомби е цялата стая в бомбен дейв ли афния? Майде, или с това е алармът? Как ги побърквах с този снайпер? Да, всъщност значи няма бомби, спокойно. Обаче мисля, че има някой в стаята. Виж, това е един ти отчита, че с оръжие просто. Бягай към него, ти. И внимай, пази в гърба. Граната, граната, граната. Айде, свалиха го, свалиха го, внимай за теб. Changing magazine. Гледай ви гърба, чиф, не дей така. Дей му гледа капацуната, знам, че е красив, ама... Чай при него, чиф, бързо, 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 бързо. Добре, излезте сега от тук. Ама внимайте. Чиф, върни се пред това. При Орион. Видя ли го в ляво, не е ли бе? До маста виж до 100. Зад вас съм убиец, някъде гледай гърба. Идват за тебе, за тебе. Още един, още един, внимаеш. Айде за мна тифа. Ще тук отвори цялата стена, човек, бе, гледай какво става за това. Ужас, човек. Оу, шит, двама бяха. Няма, няма, няма фин. Добре, добре, тази трудност е много добре, манец. Виж, направо го виждат през стената. Ай, зими, хаквайте с трима, човек. Ако искаш.